Okay, all right. Kitty, another kitty. Hey, you still slap nally bear? Иркючо, къде е Иркючо? Ти защо не бягаш? Ти си смела. Смелост. Къде е Иркючо? Иркючо? Кити, кити? Не, а? Амбой? Иркючо? А? А? Мил? Мил, мил? Къде е манжата? Да не е заяден, не? Ти е парачето. Кити, кити, кити. Иркючо? Къде си Иркючо? Окей. Изглежда, че си има групички, които се гонят една друга. Окей.